Здравейте! Аз се казвам Мони и днешното видео ще бъде посветено на любимата ми дреха в гардероба, а именно рокерското яке. Затова ще ви покажа няколко начина, по които може да комбинирате рокерското си яке с останалата част от вашият аутфит. Това бяха начините, по които може да комбинирате рокерското яке с останалата част от вашият аутфит. Благодаря ви, че изгледахте нашето видео и стигнахте до тук. За в бъдеще ще ви помоля, ако имате някакви въпроси или нужда от допълнителни съвети, които все още не съм споделял с вас, да ги зададете като въпроси под видеото в нашия канал в YouTube. Ако все още не сте се абонирали за нашия канал, може да го направите, натискайки бутона Subscribe. Ако пък седмичните видеа не са ви достатъчни и имате нужда от ежедневна инспирация, може да посещавате профилите ни във Facebook и в Instagram. Благодаря ви!